I'm out of range. I can't. They're both me there. I need to get closer. Let's spawn this bow. Countered. Don't spam to do the mall, but I go. Pra go, ok? Arden, vai. Iron bark. Pra fora. Não foi. Ascendance, onde é que Bob não se. Bitrap, derrão. Shear, shear, focos. Mãos em focos. Não é? Parando, trepinho, vou. Trepinho, trepinho. Можешь могут спуск, но не мой. Пасть побегаю, не смотри. Вот не мой. Видел, мог полностью 4-5 секунд. Майти башим. Дизим скрывал. Сприс айкон. Убьем Сприс айкон. Шир, шир, шир. Новый ваш, новый ваш, новый ваш. Аур мастери. Давайте, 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 давайте. Подурит, подурит. Хочешь, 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 хочешь. Аж белфна, аж белфна, аж белфна. Curse me? Rounding. Удалечет тут меня, удалечет тут меня. Ребуф. Боб нахся. Ем голом с этой на секунду. Сет блейз там, он наверное. Ноу дэнч пуник, ноу дэнч пуник. Vigilance. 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 Tu tremor. Não tremor, mãe. Não tremor. Não tremor. Имам гол след 3 секунди. Кой ще бием? Подори да мите, може да приближиш и няма смисъл. Не съм сигурен. Може да приближиш друг да дори да. Тичам, обаче в момента много пречен има да знаете. Ники има шанс да се може да блокам всеки. Направи го, направи го. Ще кожа, ще кожа. Кожа на бъбълнак, бъбълнак и крила. Нямам, трябва някой да бъл. Нямам бел. Блик на колоната. Фак ти го убих, Ники ще изпусна, мене. Нямаше бел, май. Ники, бе. Аз съм кривай бъбъл, няма абсолютно нищо. Ники, следващия гол си ти. Нали така имаш, бъбъл, имаш блок, нали? Да, 55 секунди за следващия. Стоичи на мито. Полем към боря. Винчи на коня. Рутвам. Стърмбот. Прави полем гол. Прави гол първо. Прави гол, че се убият. Прави полем дори да. Има полем гол. Боже, шамана. И дори да ми изтигне обаче. Каста го натрябва. По-дали че вода, не върху мене. Нямам елементъл. Пълз ти имам ребълките ме. Ще ме фира. О, не, по мене си, по мене са умирам, умирам просто. Найс беше доста добър уин дъж. Добре го направиха. Не, че имах отговор за него, де, но... Там на